vrem modă pro. Ce ti-a pus? Грива Рашпо, тие четирима тареца ти има ги свалихме, защото сега гледах клипа и те излизат на ново. Е там го фърли, в дъното го фърли. Е ти го фърли там. Добре, няма значение. Чакай, той пък мой още не е забил, ще му изба майка. Тя ще ги пусна от тук, така. Е, вижи къде се засичат, виждаш ли? Тая бе, какво стане? Ама ние, те са еднакви стейшени, те са еднакви, те трябва да са различни. Аз нямам. Да. Епи, о боже, тук не съм имитен в зона, аз умрях от пълен тапак. Окей, чай сега си не настиш, а? Аз ви казвам, Той ще умря. Без зелено, без нищичко не се вижда. Той пада и в един момент става, брат. Не знам как става. Видях го няколко пъти. Така. Той стиша на което. Убихте ли ги? Взехме ли ги, бе? Изчезна, умрях. Взехме ги, умряха. Не, че я пробвам сега? Аз по-оцелях. И сега ще служа. Добре, взехме ли ги тия? Взехме ги, ето ви. Трябва яко епи. Аз изпаднах се това. Ще пуснеш ли? Я пусни ти стейшн сега. Имаш ли стейшн? Пусна го, къде ти скаш го пусна?